Деца в фалшиви порнографски видеа. Ужас, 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 ужас. Не минава и седмица без да разберем за ново фалшиво видео, което обикаля социалните мрежи, което прилича на истинско. Има ли дипфейкове в чата, чат? Дали има дипфейкове в чата, питам? Обаче не. Политици, артисти, журналисти рекламират какво ли не, без изобщо да подозират, че участват в това. Колко лесно и колко трудно, не знам кое от двете, Татяна Йорданова ще ни каже, да се направи едно такова. Това е много ужасно. Много е ужасно. Обаче, каквото е такова, много тъжна работа. Трябва да се измисли някаква такава централизирана институция, може би една за Европа, една за Северна Америка, която се бори, към която могат да се подават анонимни сигнали. Защото то тук малко се получава проститутката и сводника ситуацията. Защото те, които правят дипфейковете, имат достъп до хората, които аплодват деца. Обаче, реално те правят дипфейковете, да речем правиш някакъв софтуер, който ти заменя тялото с голо тяло. Ти имаш достъп до тия хора, които примерно заменят деца или правят дипфейкове с деца с твоя софтуер. Обаче и ти не си съвсем чист. И съответно не мога да го репортнеш това нещо. Трябва да се направи някаква възможност за анонимен репортинг, централизиран анонимен репортинг. Това видео, колко струва, можеш ли да познаеш, тя приказката е дали майка ти може да те познае, но дали ти сам себе си можеш да се познаеш в една или друга ситуация. И демонстрация, знам, че имаме във видеото, което следва, ти ще ни дадеш подробности. Добре дошла. Здравейте. Добре утро, Танчо. Демонстрацията ще ви изненада. Всъщност, вие ще чуете думи, които никога самите вие не сте изричали, но ще ги чуете с вашия глас, с вашето лице. Сами ще прецените доколко това е достоверно. Аз всъщност бях изумена. Думата не е възхитена, но бях изумена от резултата. Колко лесно се прави ли? Колко лесно се прави и колко ефективно е. Какъв е резултат? И колко за тънки кинти някой забогатява, докато злепоставя всекакви хора, които дори не познава. Лошо нещо е това. Виктор ще може да чуе своя глас, така както сякаш е негов, с думи, които никога не е казвал. Това е лек тизър за зрителите, но всъщност тук основното нещо, което е много притеснително, е, че за никакви пари, за жълти стотинки, бих казала за по-малко от 40 лева, човек може да вземе чужд глас, чужд образ, и да го накара да каже и да прави каквото си поиска в видео. Проблем, който между другото със страшна скорост се развива много близо до нас в Гърция. И аз се притеснявам да правя прогнози дали това ще застигне и България, но там... В Гърция нямам наблюдение, това за пръв път го чувам. Обаче гърците, те са мързеливи. Гледат да изкарат на кинт от всекъде, откъдето биха могли. В Гърция вече има ученици, които страдат истински от това, тъй като участват в порнографски видеа. Да, в фалшиви порнографски видеа. Там предприеха и много строги мерки в отговор на това. Добре, добре, мисля, че трябва да пуснем видеото, за да успеем и да го излъчим в цялост. Видео. Чай сега, това някакъв репортаж ли е или е някакво дженерик видео, което са взели от YouTube? Тя е на 14. Слава богу, е някакъв репортаж. Отлична ученичка в Гърция. Ако беше родена само 10 години по-рано, детството ѝ можеше да е пълно с типични весели истории. Но не е. Защото на 14 години тя вече е замесена в скандално порнографско видео. А така... А е действена. Ужас. Учителите звънят на семейството на това 14-годишно момиче и казват: дъщеря ви е замесена в секс скандал. Нейни голи видеа обикалят чатовете на учениците. Момичето беше страшно притеснено. Трябваше да се обяснява на родителите си, да се оправдава пред съучениците си, че това не е истина. Нейни приятели не бяха на нейна страна. Повярвали са, че това видео е истина. Мале, какъв ужас и безумие е това. Това какъв тормоз е, как занулеваш хора по този начин? Holy. Всъщност, някой е взел снимките от Инстаграм и ги е монтирал по много достоверен начин в порнографско видео. Най-притеснителното е, че... Бах ти, уродливата работа! Когато разследвахме до край случая, разбрахме, че извършителят е неин съученик, който просто искал да й навреди, да изпъкне пред останалите с това, че е съсипал репутацията на едно умно, старателно момиче с добри оценки. Еба си майката, еба си ужаса. Това според мен въобще не трябва да го показват. Не, че има гаранция, че тук няма да се случи, ако не го покажат, това, че мисля, че драстично се намалява вероятността. Некой суполанко да му хрумне.
Това е десетият такъв случай в Гърция от началото на годината. След него идва въпросът, щом ученик успява да направи едно фалшиво видео, което да изглежда като истинско, колко лесна или колко трудна е тази задача. Елементарна. То буквално не го правиш ти, вече ги има като услуги. Влизаш с картата на мама, чак так, аплодваш няколко снимки и това е ужасна работа. Че го бият опандиза после, ако го фанат. Да, ако го фанат. Правим опит с гласа и образа на водещите на Здравей България. Отиваме при експерта Симеон Гуен и носим откъси от видеа с Мира Иванова и Виктор Николаев. Здрасти, Симеон. Ето тук е суровия материал. Давам ти го. Само ми кажи колко време ще отнеме горе-долу. Нека да се целим в 1-2 часа максимум. Само за 1-2 часа? 1-2 часа, ле? То от нулата ли ще го правя? Това е работа за 6 минути максимум. Средството. Мене некой, ако ми каже 1-2 часа за нещо такова, не му дам пари. Ще пробваме. Оставяме го да поработи. А през това време една бърза справка в интернет показва, че жертви на дипфейк... Колко да е бърза за 1-2 часа? Холи. Фейк технология има в държавите, в които има компютри и интернет. В малкия испански град Алмендралехо, деца под 13 години откриха лицата си в фалшиви порно видеа. В Великобритания... А това каква уродлива работа е, леле. Хората, които ги правят тия работи, трябва да ги фащат и да ги кастрират. Да ги кастрират. Един бизнесмен загуби 243 000 долара, защото повярва на дипфейк глас. И у нас, където измамата те първа прохожда. Трябва да изолираме гласовете на нашите жертви, които в случая са Мира и Виктор. Нека да чуем. Добро утро и добре дошли. Скандално ли е нещо ново, с което идвате? Или да си почнем по големите въпроси, които си имаме така или иначе към вас? Окей, тук имаме една част, в която е гласът само на Виктор, което нас ни устроява перфектно. Минал е по-малко от час. И от тон колоните вече чуваме гласа на Виктор Николаев. Абе, знаеш, че не ме бива с компютрите. Направи ми услуга, ще ми спестиш много време и като се видим, ще черпя. Забравих си паролата за мейла. Ще може ли да ми я смените? Сложете ми парола нова 123 удивителна, а пък аз ще я сменя по-късно. Благодаря. Много е добро, между другото. Това наистина е много добро. Спомням си, когато се появи Descript. Descript беше първото такова широко достъпно за публиката. Първият широко достъпен софтуер за подобно нещо. И той беше впечатляващ, но не беше толкова добър. Смисъл, можеше да се долови. Това буквално не може да се долови. Може би това да бъде използвано и от българските алоизмамници, според теб? Може да се създаде предварителни записи. Където в случай, че човек ти каже нещо А, ти му отговаряш с отговор Б, например. Различни вариации в отговорите. Имаш подготвени 10 различни отговора, така че каквото и да ти кажат, ти да си подготвен и при отговора пускаш това, което ти трябва. Ако инженерите откажат да сме... Свей се пълно с такива видеа с политици и как биха инвестирали в крипто и подобни щитни. Ай-яй-яй! Нет паролата на Виктор Николаев, измамникът може да пусне втори предварително подготвен звукозапис. Просто ми смени паролата и няма да има нужда да казвам на шефа ти, че ми губиш времето с глупости. Затварям ти и до 5 минути да си ми сменил паролата. Лек ден! Доколко това е трудна задача за човек, който не е хакер на най-високо ниво? Честно казано, всеки може да го направи за радост или ща или... Това са буквално готови софтуери, буквално влизаш в сайта, даваш там някакви стишки и си ти. Нещастие, а стига да има 20 долара, които може да отдели за това. Тоест не е нужно да имаме някакви, кой знае какви компютърни умения. Не, ти трябва да имаш никакви компютърни умения. Може за пръв път да ползваш компютър и ще оправиш с това. Не, изобщо само трябва да можеш да влезеш в интернет. Има ли обаче глас, който не може да бъде преправен и имитиран от тази програма? Не, няма такъв. Няма толкова специфичен глас, по мое мнение, че да не може да бъде репликиран. Отиваме в ГДБОП, където все по-често получават сигнали за дипфейк видеа. Колко често във вашата практика вие виждате хора, които са жертва на дипфейк технология? През последните месеци зачестиха случаите, при които изкуственият интелект се използва, за да бъдат създавани видеа с обществени фигури. Ей, по времето на Явор Колев това нямаше да се допусне, чат. Има няколко интернет сайта, които срещу заплащане предлагат подобна възможност да бъде създадено видео.
Или иначе казано, за по-малко от 40 лева можеш да си позволиш да бъдеш и Мира Иванова, и Виктор Николаев, и всеки, който има достатъчно видеа в интернет. Доколко законен е обаче един такъв софтуер? Не е незаконен! О, вау! Вау! Това сега ли стана? Сега в момента ли се случи това? Видяхте ли го? Видяхте ли камерата как? Как се такова? Да, слънцето се появи над хълма. Guys, actually съм на минус 10 exposure. Виждам, господ, заеби тая работа. Направо, не знаех, че нещо би могло да работи на минус 10 експозиция. В момента са законни, все още няма регулации, които да го забранят. Европейския съюз работи над това. Отваряме друг софтуер. Той ще ни помогне за следващия експеримент с образа на Мира Иванова. Използваме ето този кадър тук на Мира, за да създадем... Защото нейния рестинг. Фейс постоянно един и същия елементарна за дипфейкване. Но фалшиво видео, където ще накараме аудиото, което създадохме, да се синхронизира с устата и за да изглежда все едно, че тя го казва. Броим няколко минути и гледаме. Жителите на столичния квартал Люлин бяха посрещнати от летящи прасета над блоковете. Те са оборудвани с малки реактивни раници, обръщайки вековната поговорка с главата надолу. От НАСА изпратиха най-добрите си учени, за да разследват случващото се. Ще ви държим в течение. Каквото ти напишеш, това можеш да го накараш да каже, без значение колко е брутално, нецензурно, ронещо репутацията. Има ли софтуери, които действат на обратната страна да проверят дали са фалшиви видеята или звуците? Започват да се появяват такива софтуери, които... Ето това прави бахти Армс Рейси, човек. Какво ще се занимаваш с някакъв такъв безумен Армс Рейси? Не работи така света. Се опитват да засичат видео или аудио дали са фалшиви, като все още са в много начална фаза и не е 100% сигурно дали ще успеят да се справят с видеята. Опитваме. Подлагаме на проверка видеото, което току-що направихме. Качихме видеото в тази система, която се опитва да засича дали едно видео е фалшиво. За жалост не го засичаме като фалшиво. Как ти, например, се защитаваш, за да разбереш дали звука, който си получил, е фалшив? Технологията все още не е перфектна и на моменти ще видят как устните не са синхронизирани с аудиото или някои неточности, мигания. Такива, но критичното мислене е най-доброто, което може да направим. Ако някой много спешно му трябва нещо да се случи сега на момента и е подозрително, по-добре проверете втори път. Не се доверявайте, просто е така. Човек, представете ли си, че живеем в свят, в който буквално трябва да се съмняваме във всичко? Рене Декарт е изключително щастлив в момента. Дори не се върти в гроба. Перфектно време за параноя. Йоп-йоп! Абсолютно перфектно време за параноя, мисля си направи кафенце даже скоро. Но ако видеото е проблемно, то аудиото напоследък е перфектно. Обаждания. И ако тук технологията все още... Нага ли беше това, мъжко? Технологията все още има на къде да се развива и има ясни белези, които подсказват, че видеото е фалшиво, в Гърция дори киберекспертите се притесняват. Все по-трудно ни е да различим фалшиво от истинско видео. Така гръцки ало-измамници успяват да излъжат една майка, че чува собствения си син по телефона. Отиват при нея и казват, трябва да дадеш всичките си спестени пари, защото синът ти е пострадал в катастрофа, в болницата е и трябва да му се направи спешна операция. Жената не им повярвала в началото, но те казали, ето, сега ще му звънем. Престорили се, че звънят на някой, който просто пускал преправени записи с глас, до сущ еднакъв с този на момчето. Гласът е бил взет от негови видеа в социалните мрежи. Жената наистина повярвала, че това е нейният син, който в този момент е в болница. Дала всичките си пари, близо 10 000 лева. Отдавна похарчени пари от измамниците. В по-голяма част от случаите, в Гърция, извършителите на дипфейк измами още са на свобода. Защото огромна част от тях са ученици и законът ги защитава. А децата и родителите, които са жертви на тази технология, казват, че живеят в нова реалност. Матек, каква
каква нова реалност няма да живееш то. Още преди AI имаше deepfake-ове. Хората ги монтираха, играха си с ни смисъл. Поне беше ценово най-ефикасно да ги правиш. Правиха ги някакви пълни изроди, сталкари, дето са вманиачени, примерно в някоя актриса или някакво друго такова, A-list celebrity. И някак си изглеждаше чуждо, защото беше лимитирано, беше ограничено до фените или celebrity. Да, сега буквално всеки мога да те deepfake-не. Мога да те deepfake-нат за стотинки. Направо deepfake-ват те за стотинки, унищожават те за секунди. И няма значение кой си, откъде си, колкото и да не си важен, колкото и да си никой, те хващат и си унищожен. Deepfake-ната за секунди. Оправи се. Е, това си е бало майката. Ако се чуете какво си е бало майката, е, това си е бало майката. Ако се чуете какво не си е бало майката, не знам. Предлагам спешно да даваме на AI да намира лек за рака, защото трябва да прави нещо полезно все пак. Вече не вярват нито на ушите, нито на очите си. За Здравей България, Татяна Йорданова. Бялото знаме, не знам какво да кажа. От друга страна мога да отръка вече всичко. Какво, да, какво дори да това... Да, това е хубавото нещо. Всякакви глупости и да кажа не. Какво ще се случва направо? От тук нататък притеснителното е, че това може да е един много опасен инструмент, както видяхме в ръцете на телефонни измамници. Например? Които да подготвят различни варианти на отговори и да ги пускат. Основното, което зрителите трябва да знаят, ако не им се налага поради работа да са в интернет с образа и гласа си, те могат и да се спасят. Се налага поради работа да... Добре, на мен ми се налага да се ева. ...са в интернет с образа и гласа си, те могат и да се спасят от това. Измамниците хващат чист звук, чисто видео и така го използват, за да го модулират. Секунди глас, качени на стори, например. Точно така. Не, трябва малко повече, стига. Малко повече трябва.